това, което се случва около стадион Севтополис и около болничното игрище, ще ви запозная. През изминалата седмица приключиха ремонтните дейности на тренировъчното игрище, където са събликалните и баните на футболистите. Започнахме и съществената работа по окосяване, почистване на дигата на стадион Севтополис. Към момента също работят два екипа по отстраняване на храстова и дървесна растителност и сме осигурили полови, за да започнем и възстановяването на липсващата част от оградата на самия стадион Севтополис. Веднъж е обработена пистата с препарат против трева и два пъти е обработена пистата с сяра, за да отблъсква влечугите, защото около стадиона знаете, че има водоем, който е предпоставка за събирането. В момента двата екипа, които работят, са до водоема, който и сондажа, който ползва, взимаме вода за поливане на стадиона. Тоест на 50% от дейността е приключила. Да се надявам до края на тази седмица да приключим с отстраняването на храстите и вече да пристъпим към дървесната растителност. Там изчакахме известно време и самите еколози от нашите експерти от отдел екология да издадат разрешение за отсичане, защото те са разрешение. Няма как да се случи. Относно колодрума да кажа няколко думи, защото доста неща се изговориха около него. Миналата седмица ходихме на място с експерта от отдел спортни дейности Донка Павлова. Окусен, очистен, подреден, така че само колоздачите би имат воля да тренират.